Защото това момче е нашето момче чепеларе. Честито първо на всички българи със световната титла. Като чепеларец съм много горд и като българин, че отново един чепеларец показа, че България може да се гордее с нас. В един такъв момент на страхотно вълнение, човек няма думи, с които да опише емоциите, които го обземат. И ние отново доказахме не само на България, но и на света, че родопчани наистина сме много силни и много борбени. В момента в очите на цяло чепеларе отново има сълзи и това са сълзи на радост и на вълнение. Браво, Радо! Всички много те обичаме. Благодаря ти и ти пожелаваме още много успех. Ето тук, това е целият наш отбор, Орион. Ето го нашия треньор. Васил Милчев. Искаше да стане световен шампион. Всъщност ваката откри таланта на Радо. Всичко започна в един слънчев ден на Дьортевото. Малко по-нагоре на местността Дьортевото. Ваката е човека, който го изкова като топло желязо още тогава. Дойде при мен и искаше да кара сноуборд. Момчето и така. И го направи това, което е. И видя неговия талант. Даде му името Дивия, не случайно, защото беше млад, див и необуздан. И така всички му викахме Муткото Диво на чист родопски език. Бето стана голям, нали? Бето стана голямото диво, да. С постоянството, с това, че е див. И невероятно момче просто. Това го искаше. Той го взелаше от малък и го постигна. Нашия малък съотборник, който всъщност превзе всичките световни върхове, и накара цялата държава България да се гордее с него, както се гордееме ужасно ние с него. Браво, Див! Браво!